Този мъж е само мой, нека винаги е той и да ви привлича, само Роксана обича. Ах, леле, ах, леле, той, че бил десинофе, ламана, и так, куето. Ах, леле, той е този готин мъж, и да видим кръстниците какво ще се отчетат. 500 евро от Роксана и от Калин. Купили са и костюма на Малтия, който е на стойност 300 лева. Да сте живи, здрави, с много пожелания. Ние сме също чак от вашия празник тук. Ние се забавлявахме наистина страхотно. Колеги, дайте един кючек, ама това с китарата. Дон, да играем малко. Много харесвам това кюче. Аз си позволих вместо вас да си пожелая нещо. Яшаме кръстници!